Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео отново ще си приготвяме скара. Едно от любимите ми сръбски мезета, ощипци, като към него ще добавим и разядката орнебес по супер бърз и лесен начин за приготвяне. Реализираме тази рецепта с подкрепата на нашите приятели и партньори от 10 Minute Barbecue, за които ще стане въпрос след малко. За каймата тук пред мен вече съм си приготвил телешка плешка, както и свински гърди, тъй като самото телешко е доста постно от към мазнини, а свинските гърди пък са точно обратното, изключително мазни и ще се получи една хубава балансирана кайма. Ако не разполагате с машинка за мелене на месо, може да помолите в месарският магазин директно да ви смелят каймата пред вас или да използвате просто готова кайма. Но телешката плешка са останали малко ципи, които не са почистени в магазина, така че аз ще ги почистя. Свинските гърди са нарязани на хубави дълги тънки парченца, така че ще мога директно да ги пускам в машинката. Отделям ги. В ощипците ще вкараме, традиционно се вкарва беконче, което може да бъде пушено, кашкавал или в моят случай това ще бъде малко чедър, лук, 2-3 скилитки чесън, люта чушка и лют сушен пипер, който тук баба Драга си приготвя домашен. Естествено сол и черен пипер. Започвам с почистването на плешката. Ето за тези ципи става въпрос, защото те дори след смиване и след изпичане не се сготвят и не стават крехки, а напротив ще ви влизат между зъбите, така че е хубаво да се почистят. На английски се наричат silver skin. След като съм почистил месото старателно, мога да нарежа и него на тънки дълги ивици, както и свинските гърди. Лукът може да го нарежете на ситни купчета или директно на 3-4 парчета и да го пуснете заедно с месото през машинката. Така става доста бързо и лесно. Аз ще направя лука на половина, тъй като каймата ми не е кой знае колко голямо количество. И смятам, че половин глава ще ми е достатъчна. Срязваме на 3-4 парчета и ще ги пусна заедно с месото. Започвам меленето, като аз ще използвам решетка 3 мм. След като месото ми вече е смляно, мога да си нарежа и останалите продукти. Нарязвам бекона и кашкавала на ситни купчета. Беконът също ще придаде много приятен вкус, а мазнинката му по време на печенето ще се стопи и ощипците ще са супер сочни. Аз реших да използвам чедър, защото се разтапя много добре по време на печенето. Някои от нашите кашкавали, честно казано, не са особено подходящи за такъв тип приготовление. Нарязвам и него на ситни купчета и преди да добавя между другото лютата чушка, както и лютият пипер, ще заделя малко от каймата, за да могат да хапнат и децата. След като вече съм си нарязал и чедъра, мога да добавя солта към месото, тъй като тя се смята на точен грамаж спрямо теглото на месото. В случая аз добавям около 17-18 грама сол за всеки килограм месо. Размесвам хубаво и, както казах, ще си заделя 200-300 грама, за да има и за децата. В една купичка. Като тук добавим малко от кашкавала и бекона, разбира се. Тук към голямото количество кайма вече мога да добавя скилитките чесън, които ще стисна с пресата. Не пропускайте чесъна, определено дава изключително приятен вкус на ощипците. Така че 2-3 хубави големи скилитки. Добавяме богато количество черен пипер, както и от домашният ни лют пипер. Една чайна лъжичка. По желание, и ако разполагате, може да си сложите и прясна люта чушка, като в моят случай тя е червена. Ще им махна само семките, за да не става прекалено люто. Ще я нарежа на ситно. Когато режете люти чушки, е хубаво да използвате ръкавици, но ако не разполагате с такива, много добре си измийте ръцете след това, за да не си пипнете очите или други части на тялото. В края на умесването мога да добавя бекона, както и чедъра. Така приготвената смес е хубаво да отлежи в хладилника поне една вечер, но ако нямате време и 4-5 часа са достатъчни. Отивам да стричовам подготвените смеси, след това се връщам, за да ви покажа как ще приготвя и орнебес. За орнебеса аз ще направя един малък трик. Вместо да пека чушки и да ги меля, ще използвам директно
малко айвар. Ако не разполагате с такъв, може да използвате и лютеница, но всъщност айвара представлява точно това. Смлени чушки, по някой път се добавят и пътладжани, както и подправки. Тук имам овче сирене, може да използвате и краве, но според мен овчето е по-твърдо и придава по-хубав вкус. Ще го намачкам. В доста от рецептите се добавят и варени яйца или само жълтъците им, но аз лично смятам, че по този начин приготвен, заедно и с една скилитка чесън, както и малко лют пипер, е чудесна разядка и добавка към нашите ущипци. След като понамачкам сиренето, ще преценя дали да добавя още малко айвар. Мисля, че ще трябва още една супена лъжица. Тъй като сиренето е солено, айварът също е вкусен, не бързайте да слагате сол, опитайте сместа и ако прецените, че трябва да си сложите още, подправете на ваш вкус. На мен ми остава да добавя само 2-3 щипки лют пипер. Прибирам юрнебеса в хладилника и ще се видим вече на скарата. Ето ни вече на скарата. Както споменах и в самото начало, реализираме днешната рецепта с помощта на нашите партньори от 10 Minute Barbecue, с чиято помощ ще изпека ущипците. Вече съм ви показвал този иновативен продукт, който между другото е произведен в България, в няколко други мои рецепти и страхотните резултати, които се получават с него. Всъщност той представлява дървена рамка, пълна с натурални дървени въглища, които се разпалват само за 10 минути, благодарение на двата фитила, които след малко ще ви покажа. След това имате цели 90 минути време за печене, за да приготвите вашите шедьоври на скарата. А къде да намерите купчето? Много лесно. Просто влезте в сайта, който ще оставя долу в описанието под видеото 10minutebarbecue.com, както и в бензиностанции OMV. А ето и как се използва купчето. Изключително елементарно е. Всичко, което трябва да направите, просто да го извадите от картонената кутия. Ето ги двата фитила, за които стана въпрос преди малко. Те трябва да се запалят едновременно, след което просто поставяте в скарата или барбекюто. Толкова е лесно, че дори и дамите могат да се справят и да изненадат мъжете си приятно. Всъщност, кой във вашето семейство е по-добрият скараджия? Мъжете или жените? Оставете по един коментар отдолу. Вече изпекох детската партида ущипци, почистих си скарата, сега пак я минавам с малко мазнина и подкарвам нашите. Намазнявам си леко ръката и с ето това движение просто си щипвам леко от каймата. Размера и формата са абсолютно по ваше желание. Аз ги правя с нещо ето такова. Нещо средно между кебабче и кюфтенце. С този размер се изпичат изключително бързо, за около 2-3 минутки от страна. Докато си оформя и последните, мисля, че първите вече са готови за обръщане, така че сега ще ги погледна. Трябва да са се отлепили самички и да са получили тези приятни резки от скарата. Разбира се, може да ги направите и на електрическа скара, но тогава ще загубите аромата от дървените въглища. О, приятели, ароматите, които се носят около скарата, са просто нещо страшно. Мисля, че едната партида вече е готова за вадене. След малко ще сме готови и да ги дегустираме, защото просто нямаме търпение. Цял ден се въртим гладни тук покрай месата. Ами какво? Айде на здраве да видим, слушат ли са нещата за 10 минути. На здраве, приятели! Излязоха около 50 парчета ущипци, което са си преспокойно 10 порции. Долу в описанието естествено ще намерите всички продукти с техните грамажи и ще може да си прецените колко да си приготвите. Ние вече гризнахме по един-два зад кадър, защото бяхме умрели от глад. Ара сега ще имитираме се едно не сме глаче. Получава се нещо разкошно. Предполагам, че всеки, който е пробвал щипци, знае за каква вкусотия става въпрос. Комбинация с сурнебеса, просто хляб не ни трябва. Пренесеме тук на 50 на километра в страни. Да, ние сме почти до сръбската граница. Така че може някой път да прескочим до там, да видим как правят сръбските колеги нещата. Да видим как се движим в кулинарния свят. Супер са, определено са много вкусни. Това, че са пикантни и те карат да изядеш поне още
2 порции, така че не жалете и правете повече. Липсва ми само някаква кисела туршийка, но нашата все още не е станала, тъй като сме началото на октомври месец. Има време и за това. Благодаря ви, че бяхте с нас. Надяваме се видеото да ви е харесало и да се възползвате от рецептата. Ако го направите, не забравяйте да оставите по един коментар отдолу. А за всякакви други въпроси може да ме намерите в Facebook и Instagram. Страниците са същите, готвене за начинаещи. Благодаря на нашите партньори от 10 Minute Barbecue и техният страхотен продукт. Купчето наистина си върши работата. Между другото, едно малко уточнение. Ако барбекюто ви или скарата ви са прекалено големи, не разстилайте изцяло жърта, защото много бързо ще прегори и няма да може да печете, както е упоменато, 90 минути. По принцип най-добре работи купчето с тези кръгли барбекюта с не много голям диаметър. Там наистина може да се възползвате от пълният му потенциал. Това беше малко включване от мен като препоръка, така че възползвайте се и ги пробвайте. Чао и до нови срещи! Чао!